Добър ден! Казвам се Андрей Галев. Специално съм епидемиолог и в днешната кратка презентация ще ви запозная с темата защо пътуването до някои държави изисква имунизация. Целта на тази презентация е да информира аудиторията относно необходимостта от вакцинация преди пътуване в други страни, какви мероприятия хубаво бъдат направени и когато човек е запознат, това е най-добрият вариант. Пътуването по тези дестинации наистина да изпита удоволствие, без да има проблеми от някои инфекциозни заболявания. В съдържанието на тази презентация ще има кратко введение, разпространение на някои инфекциозни заболявания в страната и по света, изискванията на държавите за пребиняване на тяхна територия, в някои от тях, и кратко заключение. Имайки предвид пътуването в другите страни, трябва да отбележим, че на първо място това, което ни кара да бъдем по-различни в днешно време, прямо миналия и по-миналия век, е рязката промяна в транспортните връзки. От 20-21 век промяната в транспортните връзки на първо място си има бързия превоз на стоки и хора в различни дестинации. Когато има един такъв бърз превоз на стоки и хора, заедно с стоките и хората пътуват и различни причинители на инфекциозни заболявания, както и векторите. Векторите, това са преносителите на инфекциозните заболявания, като комари и кърлежи, с този транспорт. От тази гледна точка бих отбелязал, че ако през 20-21 век с развитието на транспорта по въздух, това бързо приближване е абсолютно характерно и в рамките на 24 часа човек може да отиде в кълбо. В 15 век, да речем, когато пътуването е било само по море или с кервани и е траяло дълго време, месеци, тогава векторите, които също са пътували с хората или инфекциозните заболявания, причинителите, са давали възможност едно заболяване да се развие, някои от хората да го преболедуват, други да починат и в крайна сметка, когато се стигне до крайната точка на пътуването с един керван, вече това заболяване да не е проблем. В днешно време с самолетите и с инкубационния период, който понякога е дни, има голяма възможност от пренасене на едно инфекциозно заболяване дори от едното полукълбо в другото полукълбо на Земята. Освен това трябва да отбележим, че освен този бърз превоз на стоки и хора, има и повишен брой пътуващи хора. Повишеният брой пътуващи хора, особено и за нашата страна, последните 10 години с отварянето, влизането в Европейския съюз, все повече хора влизат в пътуват за различни екзотични дестинации. С това повишаване на пътуването на хората се случва това, че част от хората навлизат в райони, в които до сега не са били. А влизането в райони, в които до сега не са били, показва, че се повишава, разбира се, и от риск от заразяване от различни екзотични заболявания. При влизането в такива екзотични места или дори и по-различни, следва запознаване с местните култури, с местната кухня, които могат да бъдат и да имат едни нежелани странични ефекти върху организма на човека. Когато говорим за най-общо това, което се случва с един човек и с причинителите, които около него са в основата на инфекциозните заболявания, трябва да имаме предвид ареала на разпространение. Адаптацията на причинителя към определени климатични условия с температура, влажност, географски особености, налични вектори. Например, за кримската хеморагична треска, която се причинява от вирус,
Най-добре се развива при температура около 22 градуса, 22 градуса температура на околната среда с определена влажност от 600 до 900 на морска височина. Така че точно в тези определени региони Кримската хеморагична треска, като един пример, би била, нали, причина за това инфекционно заболяване, и тези райони се наричат и ендемични. Когато човек отива в други дестинации, той се среща с местните микроорганизми. Най-общо може да кажем, че веднага след раждането си детето се среща с различни инфекциозни причинители в неговата родина, в неговата среда. И с напредване на възрастта това дете и вече възрастния е имунен спрямо тези причинители. При пътуване в чужди държави обаче той на практика е тестен спрямо местните микроорганизми. И попадайки в една такава среда, възможността от разболяване и особено в по-голяма възраст е на лице, и в този случай обикновено заболяването протича и много по-тежко, ако организма няма навика да се е срещал с тези микроорганизми. В това отношение може да кажем, че България наистина е благословена страна. Нямаме отровни животни, големи хищници, които застрашават живота. На практика дори и паяците, които са при окапване, могат да предизвикат лек алергичен дерматит, комарите по същия начин, но няма, да речем, камилски паяци от пустинята, няма отровните паяци, които също ловица, черна ловица. Така че в това отношение сме много по-добре. Дори змиите са ни малки. Ако хапят, обикновено не се причинява тежко отравяне, подуване на кръка. Но в това отношение България наистина е една благословена среда за живот на хората. Дори микробите, циркулиращи на територията, не са от групата на инфекциозните заболявания с висок медицински риск. При пътуване зад граница, екзотичните дестинации, човек се среща с непознати за него микроби и непознати за него вектори. Много от тези вектори пренасят причинители на опасни и често застрашаващи инфекции, което не е както в нашата страна. Освен това има нещо, което е изключително важно, че при пътуване човек сваля гарда и се радва на преживяването си, което веднага води на практика до нарушаване на личната и обществената хигиена. Това от своя страна може да доведе до заразяване с различни екзотични причинители. Най-друго може да споменем някои от инфекциозните заболявания, които се наблюдават и които са изключително важни от СЗО и от различните здравни организации от страните, в които се срещат тези инфекциозни заболявания. На първо място едно наблюдавано заболяване, това е жълтата треска. Жълтата треска е особено опасно инфекциозно заболяване и затова в регионите, в които се влиза и излиза, стриктно се следи дали тези хора, които влизат в тези региони, са имунизирани срещу жълта треска. Кои са тези региони? Това е Централна Африка, като започнем от Ангола в Африка до Сенегал и целият този пояс в средата. Това са Централната Африканска република, Етиопия, Уганда, Заир, Сомалия, страни с всички, които има жълта треска. Освен Африка, разбира се, и Южна Америка, на първо място Бразилия, имаме в Еквадор, Колумбия, Панама, Венецуела. И повтарям, особено опасно инфекциозно заболяване с висока смъртност. Поради тази причина вакцинацията при посещаване, влизане и излизане от тези региони задължително се изисква имунизация за жълта треска и в нашата страна се издават такива международни имунизационни сертификати, които удостоверяват, че е направена имунизация за това заболяване. Друго инфекциозно заболяване, което се следи, то по-скоро е паразитологично заболяване, е маларията. И маларията се наблюдава и се среща, пак се разбира се, в централната част на Африка, в северната част на Южна Америка и разбира се в Азия. От изключително важно значение е да се знае, че маларията е заболяване,
което може да се профилактира. За него няма вакцина, но се профилактира чрез химиопрофилактика, чрез различни препарати, които могат да бъдат изписани от колегите в първи дози. Изключително важно значение да се знае, че не само маларията като цяло е проблем, но особено една от нейните форми, малария тропика, която се причинява от плазмодиум фалципарум, е от особено значение и е важно да се знае в различните региони каква резистентност има този причинител към различните лекарствени препарати и да се избира подходящия за химиопрофилактика. Като химиопрофилактиката включва вземане на препарат в определена схема, като започва се препарата преди отиването в този регион, по време на целия престой и след това. Друго заболяване, което е от особено значение, това е полиомиелита. Полиомиелита в момента има и една епидемия в Афганистан, Пакистан, също в Сирия, в Нигер. Така че, отивайки в различни такива места, е хубаво човек да види какъв е неговият имунизационен статус и да се направи една бустерна нова доза, както и да се следи какво е състоянието на епидемичната обстановка от дивия щам, причиняващ полиомиелит. Разпространението на други инфекциозни заболявания, това са хепатитите. Хепатит А е на повсеместно разпространение на инфекциозни заболявания, включително и в България. Ако не се направи ваксина за хепатит А, би трябвало да се следва общите хигиенно-противоепидемични мероприятия, които са за хепатит А. Смята се, че това е болест на мръсните ръце. Така че, ако не се направи ваксина, трябва да има стриктни хигиенни мероприятия. Още повече тази ваксина в България е препоръчителна и не се прави повсеместно. Същото се отнася и за хепатит Б, което е полупреносимо заболяване, но от 1992 година в България тази ваксина се прави. Още в първата в родилния дом, втората ваксина, която се прави. И в годините хепатит Б изключително много намалява в страната и на практика вече няма хепатит Б в родилното отделение. Когато започва да работи инфекциозно заболяване, в родилното отделение бебетата бяха главно с хепатит Б, като след това развиваха цироза и беше един сериозен бич. В момента вече това не се среща благодарение на ваксината, която започна да се прилага повсеместно в 1992 година. Друго заболяване, това е холерата. Холера има в целия свят. Не е била и не е възможно да се изкорени, но има различни места, от които тя постепенно навлиза и пак се прибира в своите ендемични огнища. От 2010 година фатални зариви от холера са докладвани в всички континенти, в Америка, в Хаити, Доминиканската република, Куба и Венецуела, в Азия, в Ирак, Непал, Пакистан, Иран, Бангладеш, Миянмар, Лаос, Камбоджа, Виетнам, Афганистан, Индия и Китай, в Африка, в Нигерия, Сиера Леоне, Кения, Уганда, Зимбабве, Замбия, Ангола, Сомалия, Етиопия, Айвори Кост, Конго, Мозамбик, Гана, Гвинея, Мали, Нигер и 2010 година имаше и в Европа, в Украина, с някои фатални последици със смъртни случаи. Друго инфекциозно заболяване, това е японски енцефалит, който е разпространен в далечния изток. Има ваксина за него, тежко заболяване за сякаш нервната система, но тази ваксина в момента в България не е налична. Така че и има в другите страни, но ако човек посещава далечния изток, е хубаво тази ваксина да бъде направена за възрастните, които посещават тези критични райони. Друго инфекциозно заболяване, това е коремния тиф. Коремния тиф има го, разбира се, в Африка, в Северна Америка, в Азия. Има налична ваксина за коремния тиф, включително в България, която е хубаво да се направи, ако се посещават с такива региони. Бяса е заболяване, което е повсеместно разпространено в целия свят. Разбира се, с единични случаи, рядко, но би трябвало да си има предвид, като се посещава особено региони, където има това заболяване. Единични случаи винаги се наблюдават. Въпросът е, че това е все пак
на практика 100% смъртоносно заболяване. Ние ваксината би могла да се има предвид и като терапевтична, и като профилактична. Ако бъде опакано такова животно, веднага трябва да се започне ваксината. Ако човек посещава такива региони, особено ако става дума за работници и работещи в дърводобива, ветеринарни работници, пускат обикновено на тези хора и се прави ваксината профилактично. Кризовия енцефалит е също заболяване, което го има в Средна и в Източна Европа, чак до Сахалин, което протича с двувълнов менингит енцефалит, тежко заболяване с няколко вида на неща на причиняваш енцефалита, като един европейски, европейско-сибирски, сибирски щам на енцефалита. Така че, където и да отива човек, винаги може да се случи нещо и добре е човек да бъде подготвен, дори в най-красивото място нещо може да се обърка. И в края нещо даже може да се обърка. Какво е значението на вакцинацията? Тя е един високо ефективен метод за предотвратяване на определени инфекциозни заболявания, като практиката показва, че те са безопасни, сериозни странични ефекти са рядкост. Това е най-често и най-добре изследвания медикамент, който се прилага в медицината. Вакцинационните програми защитават децата от редица заболявания, които преди години са представлявали бич за тях в миналото. Ваксините предлагат на пътуващите възможности за избягване на редица заболявания, с които могат да се срещнат преди пътуването. Какво се прави в различните страни за налагането на ваксинациите и какво се случва? В допълнителни законови разпореди институциите залагат императивни мерки за прилагане. Сега вече е модерна имиграцията, включително заедно с децата. Затова ще отделя няколко изречения, какво се случва в различните европейски страни. В Белгия, например, съгласно правилата, поставени от Генералната дирекция за опазване на здравето, при записване на съответната образователна институция, изисква доказателство, че детето е получило своите рутинни вакцинации преди то да бъде допуснато. Ако едно дете не разполага с необходимите вакцинации, то може да бъде вакцинирано от лекар безплатно, дори и за тези деца, които са пребиваващи в Белгия. Какво разбират хората доказателства за рутинните вакцинации? Това не означава документ, издаден само от лекар, а означава лаборатори с изследване на титри за това какъв е имунитет спрямо направената вакцина. В Испания всеки родител е длъжен да представи утвърден формуляр за приемане на детето в началното училище и се изисква медицинско свидетелство и сертификат за поставените вакцини. Съгласно календар на всяка провинция за план на имунизация, без които детето може да посещава занятия заедно с другите деца. Във Франция задължителната вакцинация за децата, посещаващи френски училища. При записване на детето в училище се изисква сертификат за поставени вакцини. В Италия записването на деца в италианското училище е необходими документи за записване, това са удостоверение за раждане, разрешение за пребиваване, пермисо да са джорна, за родител, настойник и дете и доказателства, пак доказателства за имунизация за полиомиелит, дифтерия, тетанус и хепатит Б. Съгласно италианското законодателство, италианските училища трябва да приемат всички деца под 18 годишна възраст, дори ако не са били представени необходимите документи. В този случай записването обаче е временно, докато родителите или настойниците не представят необходимата документация. През това време родителя, настойника, следва да представи писмено доказателство за намерението да предоставят липсващите документи. В Португалия необходимите документи за записване на детето в училище, това са здравния сертификат. Без сертификат, удостоверяващ поставените рутинни имунизации, детето няма право да посещава училище или детска градина. В най-голямата демокрация, това, което казваме, в Съединените американски щати, се поддържа формата на планова имунизация. Това се регулира не само от щатските закони, но и от федералните закони. Политиката е няма ваксина, няма училище. За колежи и университет се изисква не само сертификация по проведената имунизация, но и резултат от проведено серологично изследване на кръв за титър на антитела към ваксина против противните заболявания. За приемане в университет се изисква и здравна застраховка, но идеята е такава, че застрахователя пък изисква доказателство за проведени имунизации, иначе той не прави застраховка. Лекарите приемат отказа на родителите да вакцинират детето си след адекватно обсъждане, освен ако детето не е изложено на значим риск от заболяване.
Ако това се прецени, че е така, в тези случаи законът постановява, че отказът на родителят от вакцинация представлява форма на медицинска небрежност и трябва да бъде съобщено до Агенцията за защита на детето, където вече те вземат мерки за съответната вакцинация. В Австралия значителното увеличаване на обхвата на вакцинация се наблюдава след като правителството въвежда социални предупредки при спазване на имунизационния календар. Освен това на децата не се разрешава да посещават училище, ако не са вакцинирани или родителите им не попълнят декларация за отказ след проведени беседи с лекари и правителствени агенции. Какво означава за това? На практика, че може да се приеме идеята на родители, че не трябва да се направи ваксина и детето да посещава училище, но само след проведени многократни беседи с личния лекар, с различни правителствени организации, което е доста дълго, през което време детето не посещава учебното заведение и крайна сметка често обикновено родителите казват добре, щом това трябва да се направи, се прави. В България вакцинациите са регламентирани от Закона за здравето и надзора на заразните заболявания, като министър на здравеопазването определя с наредба лицата, които извършват имунизацията, реда, начин и сроковете за извършване. При възникване на извънредна епидемична обстановка, както и при регистриран значителен спад в имунизационното покритие, министър на здравеопазването може да разпореди задължителни имунизации и реимунизации за определени групи от населението, които не са включени в имунизационния календар, задължителни имунизации и реимунизации с препарати, които не са включени в имунизационния календар, имунизации и реимунизации по ред и начин, различни от посочените в имунизационния календар, като организирането на имунизационните кампании, откриването на временни имунизационни пунктове, сформирането на екипи за имунизиране на място и други извънредни мерки, постановени от министъра на здравеопазването. Какви са видовете вакцинации? Те са рутинни, препоръчителни, задължителни. Рутинни, те са включени в имунизационните календари. Препоръчителни, в зависимост от региона, в който се пътува, като например японски енцефалит, менингококова болест, бяз, кърлежов енцефалит, коремен тип, жълта треска. Задължителни, изискват се от Световната здравна организация или местните здравни власти, както споменахме на първо място жълта треска. Тя се изисква от Световната здравна организация. Тетравалентната менингококова ваксина пък се изисква от Саудитска Арабия, защото пилигримите, когато са били там, има няколко случая на менингококов менингит от тези, които са поклонниците, са тези случаи вече в Саудитска Арабия и в Мекка, в някои от тези области се изисква прилагането на тетравалентната менингококова ваксина. Според Световната здравна организация, какви са епидемичните взривове в момента? В момента Гвинея има взрив на хемологична треска, ебола, която е също особено опасна инфекция с много висок леталитет. В Еритрея епидемичен взрив на полиомиелит и в Бразилия разпространение на треска денге извън епизоотичните ареали. В заключение, какви са препоръките на СЗО? Всички туристи трябва да осъвременят вакцинационния си статус, особено на новородени, деца и възрастни. Невакцинираните или непълно вакцинираните трябва да направят рутинната вакцинация съгласно имунизационния календар на страната си. Поставянето на препоръчителни и задължителни вакцинации за района, които ще посещават, е абсолютно необходимо. С което искам да завърша презентацията и да благодаря на вниманието на вашите зрители. Тук са постъпили и два въпроса, на които искам да отговоря. Николай Танчев, първия. Какво е необходимо да се направи, ако отивам на сафари в Намибия? На първо място трябва да се направи проверка на имунния статус по отношение на рутинните вакцинации, включени в нашия национален имунизационен календар. Ако има необходимост някаква бустерна доза от вакцина, тя трябва да се направи. Второ, вакцинация, жълта треска не се изисква. Хепатит А и Б би могло да се направи, но крайна сметка не е задължително, но по-добрият вариант е да се направи. Хубаво е да се направи ваксина за коремен тиф. Малария в тази страна е четвърта степен и би трябвало да се направи химиопрофилактика, например перорално приемане на малариан, една таблетка седмично, две седмици преди пътуването, по време на престоя и 4 седмици след завършване. Избира се един ден в седмицата, да речем сряда, и само този ден се взима по една таблетка. Разбира се, освен това трябва да има осигуряване на лекарство, първа необходимост и предписани такива, ако човек има
осъзнаваме спазване на правилата за лична и обществена хигиена, като на първо място трябва да се обърнем внимание, че не трябва да се ползват лед, направен от водата, която е в запиене, обидва да се направи, бутилирана вода самостоятелно и някои други препоръки, като репеленти за комари и лекарствата, не трябва да се забравя, които се ползват ежедневно, както и евентуално някои, ако има заболяване, някакви преведени епикризи, за да може там, ако се наложи, бързо да се реагира от медицинската служба на страната. Втория въпрос. Емигрирам в Великобритания, Аня Илиева. Трябва ли да се вакцинирам? По принцип не, но зависи от работата, която ще работите. Да речеме, при някои се изискват вакцинация от хепатит А и Б, да речеме за лекарите. Трябва обаче да се обърне внимание за приготвяне на вакцинационен паспорт от личния лекар за вакцинацията на децата, определено, защото те ще ни трябва и без тях не могат да бъдат записани в училище. С това приключвам презентацията и отговора на въпросите. Приятен и успешен ден на всички!